Добре, споменахме стреса, споменахме нивата на желязо. Кои са другите често срещани причини за косопат? За появата на косопат и на alopecia като цяло? Значи, основните причини се търсят в инсулинова резистентност или проблем с щитовидните хормони, липса на основни минерали и витамини като B12, фолат, цинк, магнезий, мед е много важна, витамин А. Когато те са в ниски нива, формирането на косъма се затруднява. Много е важно да се следи нивата на хомоцистеин, защото когато те са над 9, макар че са в референтни граници, показват възпаление около космения фоликул. А възпалителните процеси около космените фоликули са най-опасни, защото те са невидими, ти не ги виждаш. Дори в изследване не се засичат, но този възпалителен процес, който протича около космения фоликул, влияе пряко на плътността на косъма, който се оформя, и от един косъм с нормална плътност или такъв с по-висока плътност, постепенно намалявайки плътността, може да стане съвсем тънък и в крайна сметка да стане от терминален велосен, т.е. да спре да расте и да атрофира самия космен фоликул.